Така, този клип е посветен на един момент, който е супер тъп, супер малумен и просташки момент в живота ни, който се случва многократно. И значи момента е, когато стоим вкъщи и не знаем какво да правим. Побъркваме се, супер тапня човек, гневаница, ходи не се спи, нищо не се прави и не знаеш какво правиш. Какво е това? Какви са тия глупости, бе? Почна да се изпечавам вече и бал си майката. Това не е. Това е за утре ще го оставя. Circle of Sacred. Религии. Какви религии, бе, човек? Какви религии, бе? Ти базикаш се с мене, бе. Религии ще уча. Я бягам тука, бе. Какви дискриминации, не мога да уча, бе. Не мога! Това не е за мен. Решил съм го, ще спа. Не ми се спира. Няма да спа! Няма! Тако ще правя, ще подсъка малко лол. Не разбира се, лол е най-важно да се разцъка. Като е скучно да има отцъкнеш един лол. Няма проблеми. Стига да влезеш в сървъра, гледай какво става, батенци. Сега се разцепих тук на лолчето. Няма етапа, винаги като ти е скучно му влезеш да изгърмиш един лол. Защото той винаги те успокоява, по принцип. Къде си, бе? Само ми се покажи, ейл къде? Латка! Латка! Само ми ела, бе. Айде! Абе! Ти как ще го фирнеш? Ти малумен ли си, бе? Абе, латка, бе! Абе, майка ти да еба, умряла. Стъвна! Ти къде ма? Ей, капут! Ей, капут! Какъв имун, бе? Така, ще мреш ми, какво ще правиш? Друг избор нямаш, ти бе, бездарни. Латка, бе. Майка ти ще ебан, да я дърпа. Ще дърпаш пъпната връв на майка си, ще дърпаш. Айде мани са, бе, от ко си направяме? От желязо ли си, от митици ли си, от какво си, бе, травестит? Така. Пойзънчето ще научи на обноски малумник смешен. Латка, без да бързаш. Разбрахме ли с тебя? Така, лекичко. Опалянка, точно те е моето момче. Капут. Я се овладей малко. Ти знаеш също кой играеш, ти още имаш да представя какво се случва с тебе в тема, бе. Майка ви да еба смеш. Не, няма да играя повече лол. Направо, тъй. Exit game. Айде на майка ми, да ми кажам кое. Когато не ти остава нищо, всичко те изнервя. Щом лол успява да те изнерви, винаги може да цъкнеш. Малко Сириус самче. Мама и да я не чух какво каза тази, бе. Даже и не прочетах. Винаги му поиграеш малко Сириус сам, да. Гледай. Мангали, бе. Отде се взимате, бе, вашата майка. Гледай. Че е зад мене, че е пред мене, че е навсякъде, бе. Какво е това, бе? Яш гранати? Така.
Зелено, гадно, мръсно същество. Колко си, бе? Виж, ще кажеш, че цял клас са изтупали тук, бе. Гледай, гледай. О, бонус животче. Това, защото съм много добър. Гледай, бе, пупната ви връв ли фърлена тук на вас, бе? Какво става, бе? Колко сте, бе? Майко, ще вадя тежката артилерия, аз ще еба вашата майка. Гледай, много псуваме и напоследък, тъй като някакво да правиш. Вземи, бе, вземи, хапни малко, бе, вземи, колко сте, бе? Майка ти, охо, какво намерех тук, бе? Какви са тия въглеродни диоксиди, какво става, бе? Ще ставам химик, ей. Тъй, пускай хапой ти, че съм побъркан, ей. Така, отваряй тази врата. Веднага вратата, отвори се, отвори се, разтвори се, бързо. И сега какво? Нищо се ме превърта от лапче тази игра, пак не знам какво правя. Писна ми от простотии, човек, писна ми. Гледай. Какво е това? С една ръка ще играе. Аре, бе, аре, лате, бе. Чакай, къде към дървета отиваш, бе? Ти мългли ли си? Къв си, бе? Не, няма да играя. И в крайна сметка, как мина деним? Как да се чудя какво да правя? Те мина. Нищо не правих, чудих се какво да правя и пак нищо не направих. И сега вече, наистина не знам какво ще правя. Ще едитвам клип, може.